Насочваме се вече към европейски футбол от най-висша класа, където наистина чакаме с нетърпение да започне сезона в Ла Лига. Сезона почва след малко буквално. В 22 часа Атлетико, а не Атлетико, Атлетик Билбао и Барселона го откриват. Двойка. Да. С каква топка ще си играе този сезон в Ла Лига? Добре. Да кажем нещо, което и в понеделник започна като инициатива. Да ще го кажем официално. Този. Да, към нашите зрители, партньорите от Ла Лига предоставиха на Макс Спорт специално новата топка за сезона. Тук между нас е по случай кампанията им Unboxing Ла Лига 2019-2020. Кампанията е глобална за всички партньори на Испанското първенство и представлява разопаковане. То предстои след секунди на топката през зрителите, като по този начин се насърчава старта на още един вълнуващ сезон. Както знаете, Макс Спорт притежава всички мачове от Ла Лига, двубоите на живо от Ла Лига, както и студия преди и след най-интересните от тях се излъчват в програмата на каналите на Макс Спорт. Днес стартира първия кръг от Ла Лига. За да спечелите официалната топка от Испанското първенство, трябва да направите прогнози от 4 мача с крайен изход 1, хикс 2. Да познаете тези 4 мача и един от най-добрите. Чрез томбола в понеделник ще бъде избран като победител и притежател на тази топка. А футболните срещи са... Единият започва след около час или може би малко повече от час. Той е изключително интересен. Атлетик Билбао срещу Барселона в ефира на Макс Спорт 4 от 22. Да фиксираме часа. Утре Селта Виго приема тима на Реал Мадрид. Също един от, отборите, които може би ще... Има някаква по-такава роля. В горната половина на таблицата ще има роля. Да. От 18 часа е тази среща в ефира на Макс Спорт 4. В неделя има два много интересни мача, поне според мен. Еспаньол срещу Севилия. Ще видим отбора, с който евентуално ще да играе ЦСКА София в действие на Корнея Прат. От 20 часа е тази среща, а от 23 Атлетико Мадрид и Хетафе. Виждаме, че кръга започва и с едно дерби. Хетафе миналата година бяха буквално на крачка от най-голямата изненада да играят в Лигата на шампионите. Така е, във вторник, точно в 14 часа, в нашата фейсбук страница пуснахме възможността да гласувате, да прогнозирате тези 4 мача. Последен призив днес до 22 часа, до първия съдийски сигнал на Атлетик Барселона. Може да давате своите предположения като коментар под публикацията ни. Тя е пинната, както се казва най-горе в нашата фейсбук страница пред банята. А сега е време да се опитаме да ви помогнем, поне малко, като всеки един от нас прогнозира същите мачове и след това да покажем... Кога ще покажем топката? Или сега е време да покажем топката, а мачовете ще ги прогнозираме след малко в нашата игра с прогнози. Ние понеделник показахме кутията, малко съспенс, мистерия. Показваме ли? Добре, ние показваме, вие дайте туш. Така. Това е официалната топка, уважаеми приятели, с която ще играят Меси и компания. Звездите на Барса и Реал Мадрид, Боре, добре. И сега малко да бъдем толерантни. За Атлетико Мадрид футболиста повече ще джаскат, отколкото ще си я подават. Дио Коста ще е гневи. Дио Коста мога да захапе така от време на време. Но Луис Суарес също. Може да си я ритне един път. Никога да си снимаме нещо. Стига да не чупиш нещо. И да не оцелиш някой от нас, разбира се. Е така, бе, лекичко. Добре, стига ти толкова. Значи, честно казвам, хич не ми се дава тази топка, защото е супер изкушаваща за ритане. Честно казвам, толкова да ни даваме награди, тази първата, дето бих си я взел за мен. Конфигурацията от 1-2-2-1 беше успешната. Повече от 4 човека се проявиха с коментари под публикацията с тази конфигурация. Някои от коментарите бяха поредактирани така в неделя вечер. Първата двойка беше принудена да стане единица. Те не влизат в състава. Влизат за томбулата. Иво, кой? Бухалийски. Чете се, да. Чете се. Покажи си, чашата е празна. Да, да. Не сме коректни до край. Чашата е празна. Абе, той може да е фокусник и да ги е наредил. Адриан Димитров. Та топка е сериозна работа, да не решите, че ще... Не ги показвам хронологично, както са пратени. Топката е възможно, гледай как си я стъпил върху нея, грехота, бе. Да, бе. Как... Е, тея ритък той стъпил с голяма работа. Асен Вандев или Вандев, написано е на латиница, неговия псевдоним във Фейсбук.
Пива като левия бек на Ла Коруня, примерно, нещо такова, да. Бърли. По-ли, да, на Бърли даже по-скоро. И четвъртия е тя топката Дилян Данов. Да. Като е настъпи на Бърли. Дилян Данов е четвъртия. Да, да. Пусти ме, пусти ме. Чай, я ме занимава сериозни неща, ние. Да, ние се базикаме. Аз разбъркам, кой ще тегли? Дай да тегли. Томислав. Айде аз, сливачката. Така, ето, не гледам даже. Така, чай се, това не си го изтръбва. И топката отива при... И топката отива при... Иво Бухалийски. Показваме на камерата. Честито на честито, Иво Бухалийски. Да си я риташ със здраве. Да, и аз дори... не бих я ритал, даже бих си сложил. Един съвет от нас, сложи си я на бюфета, както си знаеш на времето. Значи, по комунизма, по съветско време, дори си там на бюфета от Съветския съюз. Да, да си слагаха килимите по стената. Да. Стената и нека, си я дръж. Нека да кажем на Иво, той трябва да се свържа на лично съобщение с нас чрез Facebook страницата и наистина да го помолиме, когато получи топката, да се штракне и да ни прати, обещаваме да го пуснем в ефир, да се види. Пък и другите да зрители сложи... че пращаме топката си. Ако има някоя клубна фанелка, си сложи да видим, да обсъдим сега момчето. Добре. Ти как си? Момчето е познавач между другото. Бяла фанелка. Аха. Както е мине, борато предположи, че да, очевидно. За да си сложил, нали, и макар сега, че... Нали е логично, съгласете се с мен. Бе, не бе, може пък да е фен на Барселона, който иска да махне треньора, нали, да прогнозира. Той поне няма да даде победа на Реал тогава. Има, може да е човека наясно, че Барса без Меси просто не е същия отбор.